Здравейте, приятели! Здравейте, валкири! Честит празник на Мабон! Това е есенното равноденствие. Това е празник и на плодородието, на изобилието. В деня на Мабон всички практици назначават за себе си нови хоризонти, гадаят си, създават оракули, създават ритуали за изобилие. Ние това ще правим. Този празник е много важен, защото ни програмира на успех, дава ни възможност изцяло да се освободим и да се изцелим от негатив. И също така това е времето от колелото на годината, когато се събира урожая и това е събирането на даровете, които майката Земя ни дава. И на самият празник ние благодарим на лятото, на земята за плодородната и хубава година и се подготвяме за зимата, като сега в момента ние ще получим изцеление, освобождение от негатив и ще получим и потоци на изобилие и защита за цялата година. Всички валкирии от школата Валкирия правят канала Валкирия и казват, че ритуала ще работи за вас, вашето име и имената на всички близки хора, както и казваме, че канала работи за майчин, бащин и мъжов род. Така че да чистим всички. За останалите хора ще работим, аз ще назовавам, че канала работи за вас и за вашите близки, за целия ви род. Който иска да участва в школа Валкирия, под видеото с всички линкове и контакти има 3 начина да станете участник в школа Валкирия, която е с онлайн обучение на този етап, тъй като много от моите ученици са в цял свят и няма как да се обучаваме лично, но пък имаме много лични срещи в YouTube на въпроси и отговори, както и сега ни предстоят и физически срещи, където ще се събираме и ще си изкарваме супер, ще правим ритуали и прочие. За тези, които искат да попаднат в школа Валкирия, която е подходяща и за хора, които искат да станат практици, както и за хора, които се интересуват от духовното, искат да умеят да боравят с енергия, да се защитават и да помагат на себе си и на своите близки, могат да се запишат в онлайн обучението. То става като станете спонсор на канала, т.е. станете член на канала и натиснете бутончето, което се намира в канала, станете член или спонсор и има 2 такси, едната е 30 лева, другата е 50 лева, като разлика между двете цени в услугите няма. Има ученици, които искат просто да дават повече пари, защото материално са по-добре, а иначе стандартната такса е 30 лева. Има още 2 начина да попаднете в школа Валкирия, който не иска да става абонат на YouTube, през Viber или чрез групата в Facebook. Всички координати, всички линкове и цялата информация се намира под всяко едно от видеята на канала. Също така, който се запише и стартира, започва с раздел инициации, които дават изцеление и освобождение от негатив, изграждане на защита и инициация в канала Валкирия, която е изградена от
която е комбинация от рейки, космоенергетика, ангелски и божествени космически канали и изключително подходяща за изцеление и защита от негатив, за корекция на съдба, за материализиране на желания и проекти, както и за изцеление от болести, но изцелението на болести вече става в по-напредналите нива на Валкирия. Така че който реши да заповяда. И така ние стартираме. Възстановявам връзката с Твореца на мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моят род и техния род. И активирам заземлението и слива на всички негатив в земята. Сброс на всички негатив в земята. Анулират всички договори с тъмни сили, които са били изключвани някога в миналото, настоящето и бъдещето от нас или хората в нашия род. Изцяло се освобождава матрицата от слугите на мрака. Отменят се всички обети, които може да са били изключвани някога в миналото, настоящето и бъдещето от нас или хората в нашия род. Изцяло се освобождава матрицата от тези обети, както и последствията от тяхното неспазване. Анулира се ложния контракт маг, активира се истинския контракт маг, активира се ложния контракт, анулира се ложния контракт жрица, активира се истинския контракт жрица. И на помощ ни идва богиня Сехмет за правосъдие и се възстановяват също така и нашите семейни отношения. Така изчистваме се и се освобождаваме от всевъзможен негатив на всички нива, във всички тела, във всички жития, бития, времена и измерения, от всички минали животи по рода и сегашния живот. И се примахва всички всевъзможен, магичен, енергиен, психологичен, емоционален, кармичен, духовен, душевен, родов, семейен, физичен негатив, всевъзможни импринти, импланти, чипове, всевъзможни внушения, убеждения, вярвания, архетипи, стереотипи, патерни, родови, семейни, обществени, догми, норми, табута, поведенчески модели, негативни програми, негативни сценарии. Се унищожават всички черномагични защити, подписи, печати, имена на черни магове и практици. Се примахва всичкото си възможно и съществуващо негативно кълдасловие, дасловие, масло, магически, енергетически негатив, всевъзможно вълшебство, всевъзможни порчи, проклятия, сглаз, завист, злост, слова, дела, мисли, всички си възможни и съществуващи негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход от всички си възможни източници. Примахват всички блокажи, прегради, препятствия, негативни въздействия от всички сфери, аспекти на вашия живот, на мен и на всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моят род и техния род. Изцяло ни се отвориха пътищата на здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация, сброс на всички негатив в земята. Обнуляват всички кармични дългове, анулират се и се примахват всички контракти на сложни и тежки кармични отношения, на бедност и нищета, на самота, на болести, предателства, трудности, изпитания, страдания, всевъзможни нещастия, невзгоди. Унищожават всички кармични възли, както и всички кармични привязки, сексуални, емоционални, сърдечни, както и всички енергийни привязки, сексуални, емоционални, сърдечни. Анулират се всички договори с дявол, сатана и нисшия астрал и изцяло се освобождаваме от обитателите на астрала. Примахват всички астрални структури, гробищни структури, демонически, бисовски, дяволски, адски, архонски, рептилоидни структури. Изцяло се освобождаваме от духа на злото. Сброс на всички негатив в земята и се трансмутират всичките негативни енергии в любов, мъдрост и сила. Трансмутират всичките негативни карми в любов, мъдрост и сила. Останалия негатив, сброс в земята. И тук се вижда, че през този период ни дават възможност да започнем живота си на чисто, изцяло да се рестартира и да започнем да приключим с миналото. Всичко най-лошо ни е зад гърба и се показва, че от нас се иска единствено да стоим на пътя на истината и това да бъде нашата сила, да се стремим да бъдем честни, да бъдем добри, да мислим позитивно и да се стремим да се развиваме, да си отработваме травмите и негатива, да ги преодоляваме и да излизаме като победители. И тук успешно приключваме с кармата от миналите си животи, цветето на живота разцъфва, възстановяват се енергоструктурите, възстановява се щастливата матрица на съдбата и господарите на кармата ни помагат. И се вижда, че се възстановява божественото ни начало, божествената ни съдба и ние сме
Възстановява се, ние сме деца на Вселената, възстановяване се изобилието, защитите, положителните емоции, възстановяват се всичките ни блага и всички хубави събития, които е необходимо да ни се случат и които са ни отнети или е попречено по какъвто и да било начин да ни се случат. Възстановява се връзката дух, душа и тяло, изцеляват се каналите майка, баща, дете, се активира изцелението на вътрешното дете и получаваме защита. Получаваме помощ за звездните мисии и се възстановява връзката на целия род и всички членове на рода, с висшите сили, с ангелите, архангелите, хранителите, пазителите и всички духове на любовта и се активира заземлението на всичкия родов негатив в земята. Слив на всичкия негатив в земята, сброс на всичкия родов негатив в земята, от всички членове на рода, родов личен и кармичен, от родовата матрица и от родовата душа. Сброс на всичкия родов негатив в земята и се изцелява целият род на всички нива, във всички колена, във всички жития, бития, времена, измерения, от всички минали животи по рода и сегашния живот. И се примахва всички си възможен магичен, енергиен, психологичен, емоционален, кармичен, духовен, душевен, родов, семейен и физичен негатив, всевъзможни импринти, импланти, чипове, всевъзможни внушения, убеждения, вярвания, архетипи, стереотипи, патерни, родови, семейни, обществени, догми, норми, табута, поведенчески модели, негативни програми, негативни сценарии. И се унищожават всички черномагични защити, подписи, печати, имена на черни магови практици. Се примахва всичкото си възможно и съществуващо негативно кълдаслови, даслови, масло, магически, енергетически негатив, всевъзможно вълшебство, всевъзможни порчи, проклятия, сглаз, завист, злост, слова, дела, мисли, всички си възможни и съществуващи негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход от всички си възможни източници. Примахват всички блокажи, прегради, препятствия, негативни въздействия от всички сфери, аспекти на нашия живот. Изцяло ни се отвориха пътищата на здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация, сброс на всички родов негатив в земята, родов личен и кармичен, от всички членове на рода, от родовата матрица, от родовата душа. Трансмутира се всичката негативна родова и семейна карма в любов, мъдрост и сила. Трансмутира се всичката негативна енергия в рода в любов, мъдрост и сила. Останалия негатив сброс в земята и се успокояват всички неупокоени души, магически неупокоени души, абортирани деца и самоубийци, които се предават във Висшия съд за упокоение и възстановяване на матрицата на съдбата. Благодарим! Получаваме защита, възстановяват се всички енергоструктури и потоци, и получаваме силата и енергията и защитата на Божественото начало и защитата от 10 000 имена на богинята. Т.е. и инициация, като се възстановява изцяло връзката с Божественото, с Твореца, с висшите сили, наставниците и се прекъсват всички негативни енергийни нишки, които ни свързват с тъмни егрегории, с негативни егрегории, с програми на мъка, нещастие и страдание, самота, бедност, болести и всевъзможни невзгоди. И така Шавакиян възстановява връзките ни с висшите сили, както и ни изцелява от всякакви болести, ни дава защита от вируси, от болести, от нещастие на физически енергиен план. Анел възстановява правилните контакти, любовния съюз и ни свързва с хората, с които трябва да бъдем. Дава защита. Метатрон възстановява нашата съдба, щастливата ни съдба. Михаил извършва 100% обратка на врага, безвъзвратна и завинаги и ни освобождава от всякакви привязки, кармични, сексуални, емоционални, сърдечни, както и всевъзможни енергийни привязки. Сексуални, емоционални, сърдечни ни освобождава и от енергийни вампири, както и наказва магиосниците и поръчителите, които са ни вредили, както и всички врагове, и като ни освобождава от завистници, ненавистници, съперници, скрити и явни и връща всичко, което са ни дали от любов, го връща безвъзвратно и завинаги светкавично там, откъдето е дошло. Благодарим! Римел е гръм Божий, който стабилно наказва всички наши зложелатели и се изчистваме, освобождаваме
на всички нива, във всички тела, във всички жития, бития, времена, измерения, от всички минали животи по рода и сегашния живот, от всевъзможен негатив и врагове, като се намират всички наши врагове от миналото, настоящето и бъдещето, от всички минали животи по рода и сегашния живот, и се закриват всички магични войни, нашата негативна енергия, която ние сме произвели, ние нашите близки, я даряваме за трансформация в позитивна енергия, която да послужи на Вселената и на всичко живо за позитив и да се върне обратно на Земята като блага на здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация, изобилие, благополучие, здраве, нали, изцеление. Даряваме всичката си негативна енергия, като я трансмутираме в позитивна. Всичко, което ние сме сътворили, се обнулява и се трансмутира в любов, мъдрост, сила и в всевъзможни потоци. Висшите сили възстановяват закона на равновесието и всички наши врагове се разглеждат от А до Я, се разследват от А до Я, намират всичките им зли дела и се активира прескураторите на Твореца, които разследват и намират всичко. Предава се във Висшия съд, им се издават присъди, влизат в програмата при възпитание, просветление, събуждане и поправка и духовно израстване. Както и всичката негативна енергия, която са сътворили, им се дава за да се отработят. Благодарим! Всеки му своето. Натанаил поставя всеки на мястото, като закрива всички магични войни и помага на нашите врагове да кротнат завистници, ненавистници, съперници, които пък се явяват наши спонсори. Шекина възстановява женското начало, щастливата женска съдба, или мях примахва депресии, зависимости към храна, към цигари, към вредни вещества, алкохолизъм, наркомания примахва и ни изцелява от хазартна зависимост, ни изцелява и ни освобождава, както от прияждане и всякакви пристрастености, депресии, зависими отношения към други хора, и възстановява хармонията и ни освобождава от страдания лъвях, ни дава светло бъдеще, планове, отваряни очите, настройвани на позитивна вълна. Сахиел възстановява финансовите потоци, изобилието, успешната кариера, повишава нашите доходи. Ориел възстановява любовта, радостта, щастието, късмета, финансови просперитет, щастието и радостта от живота. Разиел дава семейно щастие, щастливи и хармонични партньорски взаимоотношения, като секундичка само да нагласим да се вижда хубаво, като дава и потомство, успешно раждане на деца, примахва всички препятствия, да имате поколение и да имате щастливи хармонични отношения с вашите деца, с партньорите си и с родителите и родствениците си. Езалел примахва всевъзможен негатив и страдания и връща радостта от живота в нашата душа. Махсиях, това е личното развитие, личната реализация, помага ни да открием за какво сме родени, своето предназначение, ни помага да се развиваме, да се учим и да се разгръщаме като потенциал на Макс. Хазиел ни дава компенсациите, когато сме страдали, ни връща абсолютно всичко обратно, което ни е отнето. Така че ако ви направят крадник, не се страхувайте, защото крадника после този, който ви е крал и е ползвал вашите блага и ресурси, ви ги връща от собствените си ресурси от 3 до 10 кратен размер. Ако, примерно, продължи да го прави това нещо, може в 100-кратен да се връща. Така че не се страхувайте, а така всички, които са ни вредили, плащат с блага, права, способности, които се опитват да развалят защитите на закона, които аз поставям Вихиях, ни дава победа над съперници, завистници, ненавистници, над всевъзможни врагове и ситуации, както и над негатива, наказва магиосниците и колдуните, както и поръчителите и всички зложелатели, извършва 100% на врага безвъзвратна и завинаги дава сила за победа. Ананхел разгръща нашите таланти. Задкел наказва всички, които са се гаврили с нас, а нас ни утешава. Рафаил ни изцелява от всевъзможни негатив, болести, негативни състояния. Ахаях
примахва всичкото страдание, което ни е изпратено и го връща там, откъдето е дошло, за да си страдат тези, които са ни пожелали нещастията. Сихиях ни изцелява от нисшия астрал, от дявола Сатана, от обитателите на астрала и изцяло ни освобождава от духа на злото. Като се освобождаваме от астрални структури, гробишни структури, бисовски, демонически, дяволски, адски, архонски, рептилоидни структури, от всевъзможни ларви, муфлоци, подселенци, всевъзможни астрални, енергийни, ментални паразити, същества, същности. Изцяло се освобождаваме от обитателите на астрала и обитателите на тъмните светове. Озиел ни възстановява фабричните настройки, изначалната божествена структура, примахва излишната емоционалност и стабилизира човека в емоциите и връща желанието за живот и хармония. Елел възстановява споделената истинска любов. Нитхаях дава интуиция, знание, прави всичко тайно и явно. Мелахел е вятъра на промяната, който ни дава положително ни промени в живота и ни изважда от застоя, от зависимостите. Касиел е закона, намира всички зли дела от А до Я, всичко незаконно и ни освобождава от плен, от всевъзможни дребни гадости, от магичен, енергиен, психологичен, емоционален, кармичен, духовен и душевен негатив, от врагове, наказва ги и изцяло възстановява щастливата матрица на съдбата. Асалиях ни дава победа, лично развитие, лична реализация, високо обществено положение, доходи, уважение, признание в обществото. Гавриил са благите вести, положителната промяна в живота, откриването на своето предопределение, предназначение. Ариел примахва всички блокажи, прегради, препятствия, привороти, отвороти, отсуди, отсушки, присушки, всевъзможни разсорки, негативни програми за раздяла, както изкривяване на съдбата, плен и използване, източване на ресурси от други хора, като изцяло ни освобождава и ни връща здравето, любовта, щастие, като късмета, финансовия просперитет, семейното щастие, кариерна реализация. Елиел ни дава любов, радост, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация, благополучие. Ебамиях е резултат, когато правим нещо, винаги да имаме резултати, да берем плодовете от рода си. И Мизраел възстановява правилните контакти, така че да срещаме правилните хора в правилното време на точното място. Правилният любим, правилният работодател. Правилните приятели, които да са ни от полза. И така възстановяваме връзката изцяло с Твореца. На мен всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моят род и техния род. И изцяло възстановяваме връзката на рода, на семейството и анулираме всички ложни контракти с тъмни сили, които някога са били изключвали, както и негативните деяния, които хората от нашия род са извършили. Ги събираме като енергия и я даряваме на Висшия съд за трансформация в Вселената, за да може да се върне като блага за всичко живо на Земята и ни освобождат от негативна карма, от присъди и тази енергия да послужи като откуп. На мен всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моят род и техния род. А тези, които все още в нашите родове се занимават с мизерия и с негатив, да бъдат капсуловани, за да не могат техните действия да влияят негативно на останалите членове на рода и на семейството и да започнат да си плащат сами, или ако рода реши да ги унищожи, да ги изреже и да ги изхвърли. Благодарим. Това остава на усмотрението на висшите сили. Почистваме и възстановяваме енергията, защитите почистваме и възстановяване, енергоканалите почистваме и възстановяване, блокировки, заморозки на чистките примахваме, отвороти от целителя примахваме, откати на целителя, гробищна магия, привязки примахваме, печати на гробищни магии примахваме, гробищни ритуали, обряди примахваме, откупи и жертви примахваме, крадници на сила и здраве примахваме, подмяна на съдба и на живот примахваме, отруби, отрези примахваме, пути, вирьовки от мъртви примахваме, защита от гробищни магии активираме, гробищни портали затваряме,
магични и гробишни защити примахваме и опити за сваляне на защитата примахваме, като всеки опит за сваляне на защитата на закона, която поставям аз, се наказва с отнемане на блага, права, способности, които се придават на нас като компенсация и обезщетение. Пробой в енергоструктурата примахваме, енергопутите и подчиненията примахваме, колдуни и колдуници примахваме, всевъзможни черни практици. Затваряме всички пътища на враговете и ги замразяваме, както и тяхните действия. И затваряме изцяло пътищата им към нас, така че да не могат да вредят. В момент, в който се вземат да вредят към нас, да им се изсипват върху главите хиляди нещастия, които да ги отклоняват. Благодарим. Защитите, силите и жизнената енергия активираме за нас и нашите близки и рода. Централния канал почистваме и възстановяваме, защитите на централния канал възстановяваме. Негатив от мъже примахваме, негатив от жени примахваме. Внедрени въздействия, негативни примахваме, психоемоционалното тяло почистваме, с глас, уроки, порчи и проклятия примахваме, самоуморочки, уморочки, самоуморочки примахваме, обновлението на негативни ритуали примахваме, същества и сущи примахваме, блокировки на магическия негатив примахваме и активираме защитата и поддръжката на висшите сили. Благодарим. Въздействие чрез сънища примахваме, сброс на магическия негатив активираме в земята, примахваме чернокнижие, подмяна на душа, въздействие на ментала, въздействие на астрала, анахата и менталното тяло почистваме и съединяваме, защита на менталното тяло възстановяваме, пайлкова порча примахваме, объркване и замотване в пайжина примахваме, лабиринти и клопки примахваме, съблазнение и изкушение примахваме, съзнанието и подсъзнанието почистваме, активираме ясност на съзнанието. Примахваме сдвиг на точка сборки на енергията и примахваме всички бъгове от всички чакри и енергоструктури и системи. Меркаба почистваме и възстановяваме, енергията и защитите почистваме и възстановяваме, връзката дух, душа и тяло възстановяваме, поддръжката и помощта на висшите сили възстановяваме, трансмутираме всички негативни енергии в любов, мъдрост и сила. Примахваме обратки, откати и бумеранги, перекиди обратки примахваме, като когато някой прихвърля нещо върху нас. И това е примерно, когато си прихвърля негатива върху нас, ние да му го отработваме. Това може да бъде и карма, магия, проклятие и прочее. Или има такива тъмни, които използват други хора като щитове и всички негатив, който, когато те водят магични войни, се изпраща, нали, го обира човека, който бъде, нали, който изпраща срещу тях, го обира човека, който е щит. Тук поставяме изискване от тези хора, които някога са прихвърляли негатив срещу мен, всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моят род и техния род, както и са ни използвали за защита, да ни платят, както вселенските закони повеляват, в трикратен размер или от трикратен до десетократен размер, както вселенските закони повеляват, и да ни платят компенсациите и таксата за това, че ние сме им преработвали негатива или са ни използвали за защита. Това не са безплатни услуги и молим да ни платят, като тези врагове ще плащат с блага, права, способности и всичко налично, което имат. Благодарим! И плащането започва сега и веднага в миналото, настоящето и бъдещето. Благодарим! Така, активираме всички чистки, които сме активирали до сега и не са си свършили работата, за да доизчистят всичко, което не са доизчиствали. Закриваме всички магически войни, битки, сражения, атаки, въздействие чрез шабаш. Действието на шабаша замразяваме, връзката и пътищата, връзката с шабаша и негативните въздействия прекъсваме, унищожаваме и пътищата затваряме на враговете и на въздействията от шабаша, както и ги блокираме и замразяваме и поставяме защита. Пробой в енергоструктурата примахваме, магия на стихии примахваме,
подмяна на душа, продажба на душа против волята, договори и контракти с нижния астрал. Анулираме кутията на Пандора, затваряме, източници на беди и нещастия примахваме. Печати на дявол, сатана примахваме, както и на всевъзможни зли духове, бисове и демони, родови, семейни и всевъзможни други. Примахваме всякакви въздействия чрез дявол, сатана и тъмни сили. Селска магия примахваме, печати и метки на жертва примахваме, магия и подчинение примахваме, манипулиране и управление примахваме, порча на кучешка, на козина примахваме, кучешки живот, събачи подел примахваме, порча на скандали и разсорки, на скандали, проблеми и разруха на отношенията примахваме, печати на кълдасва, проклятия, на гробишни магии примахваме, родови, семейни, лични и отминали животи примахваме, кърмични, метки и печати на княгинята, на хазяин и хазяйка на гробищата, както и княгинята на смъртта. И примахваме си всякакви призовавания на тъмни сили. Черна меса примахваме, кабала примахваме, чернокнижие примахваме, магия на духовите примахваме, гробищни порчи примахваме, гробищен приворот на смърт и отворот гробищен примахваме. Неупокоените мъртви примахваме, некроманти и некропривязки примахваме, въздействие чрез гробище и погост примахваме, въздействие чрез вещи предмети на гробища примахваме и въздействие чрез вещи предмети от гробища. Подклади всевъзможни, опои и окорми, отвороти, привороти, съборна магия примахваме, въздействия чрез чакри и тънки тела примахваме и всички блокировки през чакрите примахваме. Всевъзможни подсиления примахваме, възстановяваме и съединяваме всички тънки тела с чакрите и възстановяваме баланса и хармонията. Примахваме всевъзможни подсиления, блокировки от висшите сили примахваме, астралния двойник почистваме, астрални, ментални, ефирни сущи примахваме, изчистваме хипофизата и щитовидната и епифизата, почистваме, активираме, както и тимуса, вилачковата жлеза, активираме кода на здравето и на младостта и на благоденствието. Анахата и менталното тяло почистваме и съединяваме, енергетически жгути и подключки примахваме от всички тела, както и примахваме деструктивни мисли, настрой, самонастрой, негативен примахваме, както и порчи, самопорчи, проклятия, самопроклятия, уроки и самоуроки примахваме. Активираме енергиите на любовта, почистваме слънчевия сплит, активираме център на успех, примахваме енергийни жгути и подключки, канали на подключки, унищожаваме и възстановяваме матрицата на физическото тяло, активираме кода на здравия организъм, активираме програми на самоизцеление и самовъзстановяване, отваряме всички пътища на успех и на късмет, на благополучие и просперитет, възстановяваме и почистваме енергията, примахваме порча на бездействие, порча на застой, махаме сложността от избора, примахваме негатив от социума, както и порча на удача и успех в живота, възстановяваме отношенията, примахваме всякакъв негатив върху личните отношения, възстановяваме финансовите програми, възстановяваме личното пространство, почистваме и възстановяваме пространството на отношенията, почистваме и възстановяваме пространството на финансите и на кариерата, почистваме и възстановяваме финансовите потоци, благополучието, просперитета, изобилието, окръжаващото пространство, почистваме и изчистваме всичкото движимо и недвижимо имущество, което притежаваме от негатив, от негативни същества и трансмутираме всичката негативна карма
в любов, мъдрост и сила. Трансмутираме всичката негативна енергия в любов, мъдрост и сила. Активираме всички таланти, които имаме и способности. Възстановяваме всички енергийни потоци и блага, които имаме. Връщаме ги обратно. Така, активираме сърдечния енергоцентър, активираме енергиите на любовта, активираме програмите на безусловна любов, семейния егрегор почистваме, Сватхистана, ефирното тяло почистваме, примахваме всякакви поръчи на болести и изцеляваме от всевъзможни болести. Възстановяваме сексуалната енергия, женската сила, мъжката сила. Активираме кундалини, баланса и биополето възстановяваме. Поддръжката и помощта на висшите сили. Активираме енергия и защитата. Възстановяваме и почистваме. Телата и чакрите възстановяваме и почистваме. Връзката с Висшия Аз възстановяваме. Активираме благополучието, просперитета, щастието, късмета, хармоничните и щастливи взаимоотношения. Възстановяваме любовните и семейните отношения, родовите отношения възстановяваме и трансмутираме всичката негативна карма в любов, мъдрост, сила и трансмутираме всичката негативна енергия в любов, мъдрост и сила. Благодарим! И се настройваме, като излизаме от негативното колективно съзнание и се настройваме към колективното позитивно съзнание, като въздействаме на всички близки, на цялото обкръжение, така че и те да направят преход към нас. И сега в момента ние се намираме в период на трансформация, от ден на ден се чувстваме все по-добре и по-добре и ставаме позитивни, възстановява се заземлението и слива на всички негатив в земята, както и изцелението чрез стихията земя и възстановяване на благополучието, просперитета, изобилието, творчеството и материалното и кариерно благополучие, сбъдване на всички мечти и желания, възстановяват ни се божествените таланти, откриваме на какво сме способни и развиваме всички свои таланти, възстановява ни се връзката и баланса на Yin и Yang, като получаваме защита от всевъзможен негатив и излизаме от тъмните измерения, от нишите нива, от негативното въздействие на астрала и от ден на ден сме по-позитивни, хармонични и успешни. Получаваме много сигнали и знаци, комуникация с висшите сили. Получаваме ключ от светлина, който ни помага да отключваме всички сложни ситуации, да си учим уроците и да излизаме от негативните програми. Примахват се всевъзможни импринти, импланти, чипове и получаваме помощ и подкрепа от висшите сили, както и знания как да решаваме задачите, които имаме. Получаваме сила, активира се нашата сила, възстановява се мъжкото начало, благополучието, просперитета, високите доходи. В момента ние се намираме в алхимична трансмутация. От ден на ден излизаме на по-високо и по-високо ниво и се чувстваме все по-добре и по-добре. Излизаме от програмите на мъки, страдания, нещастия, болести и се възстановява нашата меркаба. И ние имаме достъп до тънките светове, получаваме необходимата енергия, знания, защита от нашите наставници, стабилизира се стихията на огъня, даване си творчество, импулс, страст, желание да живеем. И със всеки изминал ритуал, който ние правим, от ден на ден ставаме по-леки, се освобождаваме и се възраждаме. И сега в момента ние сме в процес
на много дълбока трансформация, като се освобождаваме от трудности, от нещастия, от мъки, страдания, зависимости, от бедност и нищета, от болести и излизаме на по-високо ниво, така че да се радваме на живота. И изцяло ни се сменя картината, изчиства се екрана на живота и ние имаме подкрепата на нашите наставници, получаваме помощ, така че успешно да учим и да взимаме правилните решения. Също така започваме да вярваме повече, да мислим позитивно и да се чувстваме прекрасно. Изцелява се вътрешното ни дете и се възстановява се нашата душа от всевъзможен негатив, от всевъзможни потресения и подселения. И изцяло се възражда радостта и ние се свързваме с космическото сърце или Христовото космическо съзнание. И в момента се учим да решаваме задачите правилно, да учим да мислим позитивно и да не се поддаваме на различните неудачи, които ни се случват в живота, тъй като се случват различни неща, които ние не можем в момента да разберем и се ядосваме, но те са винаги за наше добро и всички врати, които са били затворени за нас, се отварят и ние трябва да сме спокойни, защото ни казва, че всичко върви по план. Ние в момента се освобождаваме от миналите си животи, получаваме отговори на много въпроси и осъзнато си спомняме кои сме. И в момента ни се променя целият начин на мислене, ни се възстановява връзката с космоса, с висшите сили и вдигаме ниво, като се настройваме на каналите на изобилието, на благополучието и просперитета. В момента получихте посвещение. Освобождаваме се от самота, получаваме защита. В момента сме в процес на обучение и ще получим всички нужни знания. Също така получаваме сила и победа над всички ситуации и проблеми, които имаме. Отваря се вратата на безкрая на нашата еволюция, на изобилието, благополучието, просперитета, щастието, хармонията и безусловната любов. Целият ни живот влиза в хармония, защото ние влизаме в център и влизаме в пълна хармония. И се настройваме на енергията на радостта и сме тук, за да се радваме на живота и се освобождаваме от миналото си с мир и от всичко, което е ненужно и ни дърпа назад и ни води към страдания. Отварят се райските врати в нашата душа за щастие, за благополучие, за успех и да можем да се радваме на живота и на съдбата си. Възстановява се нашето здраве и кода на здравия организъм. В момента сме в процес на преображение, се освобождаваме и трансмутираме от негатива, както и се претрансмутират всички негативни ситуации в позитивни, изчезват скандалите, неразбирателствата, скандалите, вредните навици, трудностите в семейството, в рода. Отварят се нашите неограничени възможности, таланти, способности и Вселената отваря всички врати, така че ние да бъдем успешни и да ползваме изобилието на цялата Вселена. Получаваме благословия от висшите сили, от рода, целият род получава благословия и получава опрощение, така че да се освободи от тъмните сили, от негатива, от кармата и да се възроди. Благодарим и това е възход, в който ние отиваме нагоре. Възстановява се хармонията и вътрешния мир и спокойствието. Излизаме на пътя на истината и се възстановяват позитивните намерения, успеха и благополучието, активира се светлината в нас и влизаме в състоянието аз съм творец на своята реалност, като се унищожават всички негативни програми, импринти, импланти, чипове, негативни мисли, настройки, както и негативни същества и се освобождаваме от негативните егрегори, които ни водят по пътя на страданието и на мъките и нещастията и получаваме пълно освобождение от системата, като от днес нататък се захранваме само с божествена и чиста енергия. И това е пътя на пробуждането
и ние се възвръщаме, като се унищожава фалшивото аз и се активира истинското аз. И всички знания, които получаваме, всичката информация и всички позитивни енергии от висшите сили, които получаваме, започваме да ги прилагаме тук на Земята и да получаваме конкретните резултати. И сега, Валкирия, нажелайте си желания, и ви настройвам тук и сега на всички нива, във всички тела, във всички жития, бития, времена, измерения, от всички минали животи по рода и сегашния живот. Настройвам мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моят род и техния род. И настройвам на енергиите на благополучието, на изобилието, на здравето, на късмета, на финансовото благополучие, на кариерното израстване, на щастливите и хармонични любовни партньорски отношения, както изцяло възстановявам матрицата на щастливата съдба, сбъдването на всички мечти и желания, които са полезни за нас, както и настройвам на енергията на космическото Христово съзнание, активирам и центровете на любовта и настройвам на позитивна енергия, позитивни емоции и активирам самоизцелението, самовъзстановяването и самоизчистването на кристалната решетка, на матрицата на съдбата, на живота, на времето и на божественото начало във всеки един от нас. Благодарим и каналите ще работят до пълното изпълнение на поставената пред тях задача, като изцяло ще се възстановят всички сфери аспекти на нашия живот. Изцяло ще се възстанови щастливата матрица на съдбата, всички способности, възможности, перспективи и ще получим необходимата помощ да се реализираме тук и сега и във всички времена успешно по собственото си предназначение. След което каналите ще се освободят с любов и благодарност. Благодаря, благодаря, благодаря. Благодарим. Пожелавам много успех на всички и ви чакам естествено с добри новини за положителни промени. Този ритуал е от раздел Ритуали за корекция на съдба и съответно, като сте го гледали един път, после можете да спите на него. Работи с звук, ако само го слушате, примерно, можете да го гледате и да го слушате съсредоточено, можете да, както и всички други ритуали на канала, можете само да го слушате докато правите нещо друго, можете и да спите на ритуалите, като спрете звука, намалите светлината и просто екран е срещу вашето тяло. Дори не е нужно да бъде близко до вас, може да е по-далече за тези, които се страхуват да не се облъчват от телефоните или от компютрите. Можете да гледате повече от една плейлиста наведнъж за тези, които могат да понасят по-силното изцеление. Благодаря на всички за вниманието, бъдете благословени, обичам ви и до скоро. Чао, чао!